Здравейте и здравейте потребители на VBOX и YouTube. Създаването се бъгна и нещо не можем да играем в него, затова ще снимам мини игри. И да, Wellcraft. Ако искате IP-то, то е well-craft.eu/25565. Да, това е IP-то. Ние ще разберете, може би. Защото едва ли се чува добре сигурно. Накрая може да го дадем. Лаги! За първи път докато снима. Човек, защо си без скил, нали си платята версия? Карай. Не, че ми пука. Добре, ли в Games, нали? че забрах мизика. Кайло. Да. Любима. Ляво. Обаче Надясно. направо да... На Да, кое? това не е любимия сървър. В едно или две? В едно. Добре. В едно е късно влиза. Нали? Айде, На три. Едно, две... Три! Аз съм индичан. Аре бе, за какво ни работи? На това както. На най-лоялната. На странната. Да. И аз съм монета. Бах ти тъпата броня, слагаме я няколко пъти. Добре, скачай! Ти скачай. Видя ли ма? Не. Имаш ли кит? Не. Я скачай. Да, и та, тебе. Ей та. Добре. Ти ела до мен, аз ще съм до средата. Нали? Аре, аз ще... Ако няма блок, ще се отпусна. Имаш честито. Да, това е най-тъпата карта. Ти към него, а не към там. Да. Бахте богата, че се седи отворено. Някакъвто цели стопки. Цели му е безъмна цели. Малко виж колко човека съм. Колко? Я? Колко? 4, да? Много малко, нали? Не. Много малко съм. Ти ли си това? Аз съм повода. Добре. Аре, аз събирам честовете, за да знаеш. И аз също. Някакъв идва за тебе. Добре, извиня. Давай, убий го. Ти е деба на просто. Айно! Любина. И те ще гледам като ни побити. Да. Някой. Ой, хляб. Добре, бе, не може да взема нито един кит. Ти на каква си, добре? Я скачай. Ники, скачай. Скачай. Ти какво правиш? Не мърдаш. Гледаш ли надолу? Да, надолу гледам. Сега гледам нагоре. В една карта си нещо ми пусна. Обаче така мала. Моя нещо там. Не, тъпо. Зато я да съм. Що бе? Аз имам някакви ми. И аз съм някакви на себе. Аре бе, не. Ники, Добре бе, и... Ники, може ли да ми написат сега? Дай. Да, това хора. Това ми е сестра ми. Това е сестра ми и трябва да напиша буквата Ч. Печатно или ръкописно? Печатно. Отдало. Ето. Някакъв ще Какво ма виж бе? Какво ма виж? Айде. Дай, 3, 2, 1. Свят. Аре бе, дай ми нещо! Дай, кое си на Вилич, нали? Да. Добре. Колко са? 20 секунди, нали? Да. 15, да. Добре. Да, хора, това е една от яките карти. На този остров, като го копаем надолу, има диаманти. Обаче трябва да вземем първо там желязото, да си направим кирка за него и чак тогава да отидем. Кой ще прави кирката? Я скачай, нека скачай. Ето тебе. Как дървото?
се чувства по-добре. Нали? Аз много яки блочета. Ники ти прави кирката, аз стоям по мостова. Как? Що не трябва? Що, какво? Не промови. Къде? Малко само по-доминация. Дъното цвет. Мене ли бе? Не. На тебе. А който ме оцели. Аз сега да мога да ни падна, докато събирам този хабал. Аз пък да мога да ми падна, докато падам. Това нямаше смисъл. Мисля да падна лошо. Не знаеш, че... Тук май има някой. Припълцам се супер. Не знаеш, че ще от диамантите. Разбира се. Няма са всичките за тебе. Вземам някакви карти само. По-железен напред. Ще дам моя смъртен. Смисъл с тръгна кожа. Набрах си 2 крафтинга. Малко бъде. Някакъв е тук роби. Може да бъде като им пази. Бързо да се направи до камън. А да знаеш, ако някой човек идва с дърво, това съм аз. Тичи се на еранчо. Бре, защо мишката ми пак премигва? Защото заради така, да се тапам до това често. И е криво и също така. Като яките хора. Гепи енчантинг, бе. Това той ще има да е А, да, нямаме левели. момченци! Ама другите хора може да имат и да си енчантат. Къде бе? Абе, гепи го, бе! Сега си Така си тук водя една война с един. Това аз го губила. Без да разбера. Мале! Моли се да има съборят. Защо пак е разходено? Не е разхвърляно, бе! Идеално Не. си! Това е идеално ли му викаш? И да, Защо е по земята? ти го, че правим клип. Момчето играл И това съм аз дете в момента. не се взели. Сериозно ли е? Имах кирката. Чакай. Знаеш. Не, бе, за... Ето където е бъде. Арима, отсли го. По-нависоко хваля топките, бе. Пак си била сложна. Какво да го гледам? Не играе се. И има глад. Да, аз съм първа тук. Просто чу вътре. Къде? Къде? Да. И в задния Ох, портал. майко, колко чека нещо да бъде. Добре, аз направо се качвам на това. И е някакъв друг номер. Останах само аз и някакви трима. Ето тук ще направя една бяла. Ето тук една дървена штука. Ето тук е един бацилен. Всъщност това е точно двама. И тук виждам единя. До който съм включила от този стоп. Да говорим един стак нагоре. И съм си чешила цели. Нито. Да. Майка ти тупа. Така се падна. What the fuck, който е? Не, бе! Какво ли? Не! Не! Ей, бе! Ти мен ли, бе? Да, те. Ти мен ли, бе? Хойно? Ей, ти няма. Бе, и останах на малко. Цели другите момчета с топки. Да. Милай! Аре, бе, отседи го, бе!
Да, нямам повече, нали? Поне си падна той самичък. Да. Падна ли бе? Да, видях. Да, често на 5 км аз го стигна. Моля го целя. Смешно. И... Не да беше на снежна карта. Лесно пришла да го вземеш. Може вече там ли бе? Вземи го с водица. Вземи го. Оня човек мога ли? Да пък. Лови го. На лов за хора. Той откъде има бамбук бе? Но ето за кого го изял. Ти ма чакаш. Ей бе, че кой ще селиш? Схвани го с водица. Аре, отиди до него. Събори го. И сам се забори. Само става точно. Едно, 2, 3! Аре бе, някак ти в ките може да взема. Ох, най-тъпата карта. Тя не е да ръдбе. Тя не е чак толкова скъпа. Да, умираш на секундите. Ами ти какво? На нея бронята и се бъгва. Значи слага си цялата броня, пък и стои в ръцете. Много тъпо. Много си яко. Вау, на железен железен. Браво, аз нямам. Късметен ще да не смутен. Да знаеш, аз тръгвам към средата. Ето за това е най-тъпата карта. Добре, я разбра. Ауч! Да, естествено. Ще се бия заради теб. Идиот е мой. Умнице моя. Айде нахуй, на кого е хрумнало да сложи бедро? Най-сетне, убихме се. Нали? Как пичове? Ай, чакам. 3, 2, 1. Аз съм на същата. Колко са секундите? Чакай. Още не ги пише. 20. Супер. Аре, скачайте му ученица. Аз качвам. Ти с кит ли си? Да. И аз скачвам. Това не си ти. Кликче, докато скачам. И мразя такива неща. Ми да. Вижте това. Кликче. И що ли са? Ей, това се показва. Много тъпо. Ами, окей. Да? 15 секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Мълчи. 1! Гърмим се. И сякаш береш гъбите и взимаш нещата от честа. Имаме си стаги тръгва. Аз тръгвам с дърво към средата. Ще следят скоро ще да не бях аз. Аз се люблю. Някакъв съм никнал си. Не памня. Ай, чакам та. Я сега. Така ли начинах? Голямото чудо и аз нямах. 3 голям свят. Не мога да взема кит, както обикновено. Аз съм на снежен байон. Добре. Те вече ли? 10 секунди са, 5 ли са, 4 ли са, 3 ли са, 2 ли са? Да ли? Почнахте ли? Да! Бум! Защо бе се заказва фишинг круг? Много тъпо. Англичани са тъпи. Аз отивам към водата и изтръгвам. Кой ще вземе айрон? Аре, аз
Добре. Аз ще пазя долу, нали там. Дано да имам дърво? Не, няма. Аз ще си направя меч. И ми направо чувам спиници буквално. Миха. Ти знаеш, че направо такова може да вземеш експит? Да. И? Да, ти мислям, че направиш меч. Да. И? Колко седи. Имам меч. Кайфам се като луд. Сега представи си, дървото не ми стига точно с 2. Камените не ми стига точно с 2. Тая водичка е тук много яко, защото това ще паднем в нея, а не нали във въздуха. Въздуха. Вай! Блоковете ми стигнаха! Вай! Блоковете ми стигнаха! Айде после в Билдкрафт. Златарите. Както му викаш ти. На мониковски език. Айрон меч! Мальчици. Знаеш, аз съм по средата и обирам често. Аз пич. Аз пичагам. Ще ма телепортнеш? Ако можеш. What the fuck? Железна грани. Техни са получи. Ще ми го дадеш, да ще ти дам Не. каска от тръни. Не, не може. Каска от тръни. Вау, колко добре звуча направо. Много за 3 пъти тебе, бързо. Ей! Не е било едно такъв етап. Ако е направо. Само някой да се люби. Аз се качвам. като броня. Да, точно. Да, нещо е. Още ми дадеш да награда. Ми естествено. Ще дам още нещо допълнително. Някакво едно идва там. Че бе, той съм аз бе! Ей! Съжалявам. Взимавай. Късмет, че не то оцели. Късмите, че аз ти казах. Аре бе, те ми свършиха. Колко дни от мири злата? Колко? Мириш ли? Не сме такова. Чакай. Чекай, дай другия награда. Бем. Бемка. Ето, аз ще ви дам. Елате, господине. Майко елементарът е пълен. Нали? Слайна. Ще, ама аз нямам. Чакай, едь. Връщам въдиците. What the fuck? Някакви ме бият! А мен за малко да умра. Кой те бил? Потърпи ги, се слава. Папата е най-ефективното оръжие. Да отидем да вземем диамантите. Не вземай ги. Ще ги делим. Сега да Брат. ме откриваш. Да. Аз брах всички честове. Чакай. Едно смол блокич. Майко. Майко, лучше са. Да, той ще поснимава. Видя ли, аз му казвам бъдеще. Това е често. Това са моите ятани. Бързо вземай ги! Защо? Много се зле.
Верош не ги щеше. Не, тук къде. Остане само той и аз. Само мака. Вярвам, я W. Его ското не ми. Айде, смени бе. Смени бе. Само мака. Да, той ще ме да разбира се. И аз победих бе. Аз победих. Еее! Много да говори български. Да, то командата даже не става. Ако е сега съм точно ще се самоуби, майче. Бе, айде в златарич. Човек сега ще видят регистрацията. Ами... И така се сменилото. Бързо направя. Пише. Чакай аз. Така. Дай на мен. Дай. Да, сигурно видяхте регистрация. Сега ще вземете профила и сега ще гръмна. Неговото име Гилка 64. Да, вярно е. Какво? Да, вече някой ми взе регистрацията. Аре бе, кое именно ми взе регистрацията, бе? Не мога да играем в Присън. Човек, на коя версия си? Но и 8. Ами да игра на нещо друго. Не напусна всъщност. Пуснала. Ще ми дадеш ли кепка? Или ще просека идиот пред тебе. Чакай, Ще защитавам с тази жална ръчичка, която има нас. Аз ще Да, и направя... този човек, който е създал сървъра на някакъв PvP. Да, на спавна има PvP, тук в това има PvP, как беше, как се казваше, бе? В арената им, Падам в при мината. Бяга. Пиши спаун. Не чуй. Дай ми единия. Майка ти спаун. Спаун? Вече ме убих. Запласен. Иначе там кепка. Добре, аз само ще идвам пред тебе. Шикон се бе, идвай, Public Minds. Всъщност не дай кирка, аз направо ще седя за тебе. Като прилепено, заплече, коричка. Не, ти си салама в сандвич. Аз съм краставицата. Аз съм Май много обичаш кюфтета. Не. Ти да не си стилян, бе. Айде, Ники. Чакай, Елай тук, бе, въгълчето. В кишето. Кишето. Аз след това ще отидеш. Лук! Кефим са. Чакай, Ники, Който иска, бе. копай, настрани и аз идвам. Пая. Че не мога да падна в тъпата ти дупчица. Дупкичица. Вой някакъв човек тук. Да се кача. Не, стой тук. Добре, тук има мина. Пред не, но я. Ай, влизай. Бия някой ме не Биеш знае кой. мене! И ме уби. Резултат 1573. Майка му. Ето, пък един път, знаете ли какъв резултат има? Минус 3 милиарда. Аз имах плюс 3 милиарда. Аз минус. Правиш сметка, той даже Давид го снима на телефона си. Мале. Минус 3 милиарда и нещо. Аз плюс толкова. Диаманти на кирка. И някой се взел. Чакай, гледай. Момчета, вижте, аз съм най-важния. Знаеш ли какво? Знаеш ли какво ще Ники, правим? идва тук при мен, че ме убиха. Наградник!
Кой иди от бузи? Къде да ходя, бе? Капачиш ми го не Ако се точно. Чакай ми. Айде ми. Айде ми. Опа. Ко. Кабелстон. Бягай като зайче. На ко съм? Това, което е мисля от тях стълби да му е малко така. Да му е бе. Тъй. Ти не знаеш какво означава? Знам. Какво? Какво? Да, знам какво означава. Какво? По-добре да спрем клипа тогава. Или да го кажем саме. Чакай. Къде си? Чуйте, тук обикалям с години наред. Ами, От... аз качвам. Виж. Малко се тя дупсти. Хи, чако, ай бързо слагай ги. За какво ми брат, бе? Се тя занимава. Диаманти на брат. Ой! За какво? Давай. Поля. За какво ти е? Тъй. Точно. Ека голяма война. Ако ще ми вземе? Ти къде ги фърляш, бе? Ти си... Идвай при мене. Ще чака да ми схвата. Дай аз да ги взема. Не се вземе. Кеф ми се. Влезе 19 какво. Фан само. Знам. Сама. Е така разпожарам. Фърля ти айтъм, бе. Някакъв джот си ги взе. Кой взема ти сам? За какво са ли тези знаменци? Те какво правят? Правят пушек. Някак ми дава дърво. Но ми трябва дърво. Кой бил събира дърво, бе? Това е. Няма никакви кенки, е прекрасно. Нали? Мате ще отидеш да ми вземи желязо. Чакай, тук ще просто. Искаш ти? Дай ми сега. Ей, ти мен ли ще е без? Ти мен ли беззащитна животинче без броня? Няма, злодуче. Без броня се. Нали? Както и ти. Да, ма той бяга от мен. Мама. Чуци. Той как се казва? Някакъв много да забяга. Късмет, че не ти лаги, на мен ми лаги доста. А. Аре, идвай тук. Е, тук скачай. Е, диаманчета. Скачай бързо! Аз искам само такова с железни блокчета. Аз искам железни. Ей, Не бяха. и аз искам. Железни. Да? Да, бе, Ето ще точно. помогна да чупиш малко. Да, точно, ти дет нямаш крипка. Айрон. Е, тук бе. Ай, чао. Някакъв диамант се дойде. Бързо, бегай. Да. Ето е горе-долу. Ай, в друго. Нещо друго. Влизай, бе. Човек направо ще направя. Това е тук. Какво? То няма. Нали си вляза вече? Да. Значи отиваме в това площадка. Не. Площадката е яка, бе. Площадката е яка. Площадката е яка. Шута! Аре сега на 3 влизам вътре. Добре. Кам. 1, 2, 3. Добре. Влезе ли си? Да. Значи аз съм тук.
губим? Нали сме тим? Еби, ще забием срещу някой друг. Който влезе, ще го бием. Но тук са по двама, ето. Така ли? Да, Ами чакай да се подготвим първо. аз се подготвям. Чакай! Ей, ма. Той аз си го пусна. Ще събира. Как? Ей! Кой ще цели, бе? Нормално. Аре, бе! Това що има възстановява? Ох, направо да събия. Къде си? Тук съм. Вие това е тъпата пушанка. Как ще толкова бързо? Няма ти кажа. Ще се нами да те търся. Ще ме търсиш. Аре, сигнална стрела. Нищо не видя. Да си видяла. Те е по-текст! Нищо. Спасибо! Спасибо, аз съм много защитна. Имаше, има даже. Не съм там. Това е готина карта. Как се доходи успешно на това? Горе? Горе? На мама сладка. Можете ли да го направим? Ай, чакам. По едно. Чакай доста. Взели ли? Не, тук ще дойда поблизо. 8. Wow. Ема. Yeee! Как съм? Много съм добър, бе. По-добър съм. Много си тъп. Какво? Чакай малко да се... Чакай малко да се вършим. Чакай, бе. Съжалявам, той се играе. Добре, да се играе. Не, това ще ска. А, да, точно. Ами добре, аз ще стоя тук. Може да му седиш, да. Еее! Какво съм? Аз даже не те виждам. Тиха. Покажи сама! Покажи сама! Покажи сама! Ейма! Добре, аз ще седа и защото аз ще хайпам нещо. Аре бе, имаш ендър перла вече. Мине няма. Само деца иска би. Ну качи се по старомодния начин. Чакай. 6,2 секунди. Хубаво ще те напомня някъде. Ай, фалея вече. Да какво?
Опит съм на двама. Бавен ти газа. Мистер Моня начин не действа, няма се така. Намери си. Търся, няма. Е там. Чакай, те ще го направя. Ще отида на един комбата ресторан. Качи се. Ей, ма. Има. Какво види? 3, 2, 1. Ей, приготвяме се. Ма чакай, аз мисля на снежа. Кой е с мене, не знаем. От 5 метра на цели със след, както така. Какъв е? Защото тук има още един. Защото тук сме трима. Има! Кое? Къде? What the fuck? Аз не го бях дори с меч, бе! Ей, бе! Ей! Нали? Дай ми едно. Чакай да видя. Дай, вече. Имаше нещо да направим. Правиш, бе. Какво съм? Думаров е. Ла. Добре. Хоп. Напсни го. Той е. Не слежи. Аз съм с две. Ами някои лайна мацират. Дали се качиш малайно? Хе-хе! Качи ще му отседиш. Има. Какво сме запали? Ей, бе! Така куба! Няма бомбони. Къде си? Не съм ръсна. Аре, бе, мен ме убиха! Нали? Той какъв е? А, и той ли е диамантен? Да, меча какъв е? Мисля, ще. Как да го видя? Нещо много. Избери Аз сега. го бих. Избери Iron меч и пак на диамантения меч. По-добре на... Късно. Да ли? Yes. Аз съм с две.
Бачите, Аз тук ще се самоубия. и аз съм с друг. Не може да се самоубиеш. Чуй, че го опиш ли? Някакво едно. Убивам ръце. Приятели, ще го убиш ли? Как ще му отсилиш, бе? Пак ли ти, бе? Последно къде е то, бе? Аз добих. Аз нещо... Много ми бъг. Bueno. Ама не друга не ми игра. Добре. Айде, стане. Ако ще... Как да спра клипа за 2 минути? Тук на паузата. Ага. И ние се върнахме. Кой сървър си? В също просто на някакъв бутуш. Гаш. Вашето да някакъв такъв супер. Бил това. То е ясно. Добре, аз това. И къде учите? Къде, бе? А, панталончи. Не. А, Супер. Супер. И ще джампа като идиот. Папа. Така бутчето. И аз съм тук, при тебе. Напротив. Там да. И накусно. Но. Аре, бе. Аз ще джампа. Yes. Стоп. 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 Sorry. Аре, бе. Аз не мога да скоча. Той как да са мини, бе. Тук не може да се скочи. Ти къде си? Направо трябва да... Ей, аз съм тук, бе. Направо трябва да се направи сука. Омага. Това е невъзможно да се скочи направо. Напротив, възможно е, ето виж. Аз съм Optifine. Обаче с C. С цели, какво си? А, С C имам Optifine. Вау! чакай, натисни... Чакай. Аз не ми се обърка това. F и F3. Ама едновременно. Не стана. Така сменяш мъглата. Тъй каза знак. Ауч! Скочва. Супер. Да, за това, но. Ей, вижте си до мен! 20 секунди. Това да минимум не джумпи тук. Майко, колко се кефа, че имам Optifine. Тъпо. Оня дете направи малко да го духа. Защото... Само за 20 секунди ни дава да минем джамп. Аз почти го минах. Той джамп трябва да се минава внимателно. Вече можеш да свириш с пищене. Нали знаеш, че това аз го измислих? Шегувам със знака го измислих. Той. Чакай, ще да се отдаде.
Те запази ли ти? Да не те пуска от начало. Например. А тебе? Не. Аре бе! А защо? Ну, най-тъпата карта е тая. Ай на някаква друга мини-игра. Сега седи. Може нещо друго. Я излез. Аре бе! Не ти ли писна? Аз ще играя по знае на какво. Така. Спидън. Паркор. Мой бесел. Бесел. Виж на какво играе. Виж на какво играе. Моли? Темпо рън. Спускам се по въжето, но отгоре. На покрива си! И не е нужно да бягам. Даже се връщам назад. Какво ти се нарича? Учи ти? Нали, затова се учим да четем. Излеча. Малко аз толкова лесна карта не съм виждала преди летос. Аз по-трудно не съм виждала. Имам един фейл. Познай какво се случва. Дано да не умирам. Защото е тъпо да умря. Бе, защо бе? Добре. Излитвам. Къде е чудовището, което те гони? Няма го. Избягай, ето, виж. Това? Сам ли съм последно? Не, направо съм. Мълчи, какво натисна? Чети! Не можеш ли да четеш? Гледай си работата. Добре, чета темпа. Не е тук. Никъде, няма друго нещо къде да е. Познай къде е. Честно. Звездичката. Не и на спалм. Натискаш компаса. Аз ще направим. Избираш някой от тия. Да. Ще познаеш кое е. Само ако... Без да спрем нищо. Какво става, бе? Сега да се бъгна. Аз ще играя в лица. Кефим се. Кефим се. What? Вау. Добре, начин на компаса. Лъкът. Не знай. Ами ти го каза. Лъкът. Близо си. Да. Добре, начин са. Каквото възраст, че си тук. Къде? Ники, ама тук. Ти беше тук от това място точно. Да, сега съм в темпо.
Познай кое натисна. Този Чети, бе, чети! не го чета. Empower. Вперед. Както искаш. Сега какво? Ами напред. Смисъл къде? Не, бе! Там. Тук. Отиди в едно. Дясно. What the fuck, ама аз. Да, тук съм. Ами отиди в ето и едно. Ето тук. Ама аз нищо не знам. Ами не може. Ето тук две. Тъй. Айди и играем Темпора. Това са все едно първите. Ма аз се връщам. Може да има да ходя. Да ми да имам jump and speed. Не бе. Да. Бепчо. Айде си маймуно, аз съм Моня. Няма да стигнеш. Маймуно няма да стигнеш. А какво стане, ако стъпим на черното? Ами и става, че там. Наляво, наляво. Аз съм там. И лекичко ми стъпва ни червени. Омагу! Аре, бе! Черно не гледа. Да, то ме върна. Бати, чакай, бе! Ако стане, ако стъпя на железните. Ще скочиш във въздуха. Тепиш съм. Ами тръгни надясно, освен. Мина ли го, бе? Как го мина? Лекче. Чао. Аз тук до шифт. Ама наляво ли тръгна? Да. Аз стъпа. Ай, бе! Добре. Минах. О, чак там. Ами аз си ходя като газе. Ей, виж. Ема ти си там. Тиха, я ме изчакай. Сигурно съм. Аз стъпа просто на един. А пада долу. Нека трябва да свършим. Що? 53 минути. Ами да стане един час. Не, защо ти каза? Карай, карай, карай. Добре, сега тук леко с джампа. В Темпора ги няма и тия неща. Просто не ти пада. Майка ти тъпа шибана. Бати, ела, премина сега. Къде? Как? Не, здрасти, хай, тръгвай. Моля да си купя друг скин. Да си купите, но той не се купите. И хей, изличахте на само. Нали? Ето с път надясно. Аре бе, надясно. Този път отиди надясно. Аз се чакам някъде напред. Омага. Какъв е той Данте DMB, който ще го насера в устата? Добре. Баща ти няма много да се зарази, кога видиш, че се го правят на Карай. Виж къде има паричка. И какво трябва отгоре ли да стъпя? Еси! На къде е тръгна? Ай, надясно. Значи надясно и пак надясно. Какво бе?
Айде, че просто. Браво, аз почнах от начало. Абе, дай на друго. Ами нищо. Офа слайно. Батуи, блин, ще го там. Диамантната Айде, ма. Айде да пробваме това, какво е? Sky Grid. Айде, бе, той не мога да прескоча. Прескоча, нали? И чакай. Браво на тебе. Обратно си. Набратно си. Умната. Щито. Скочи върху. Аз съм тук някъде умря. Защо? Ай си чит, не ме набалачка. Не, няма да играя. Чакам да пробваме това какво е Sky Grid. Ето и диамантената руда. Не бе, върни се на спауна. На главния спаун. Окей, трябва да приключваме. Харай! Така да стане точно 1 час. Добре, отивай на Sky Grid. Диамантена руда. Диамантената руда? Да. Да видим какво е това. Не съм нещо. Чакай, тук ела. Тук къде си? Дек съм аз. Тук. Е там. PvP став. Чакай. Джимми, Дональд, Е това PvP. В средата. Да, какво за мен? Натискай го. Натискам. И аз го натискам. 3, 2, 1. 3. Готово. Абе тук какво има? Не падаш долу. Да, ма няма падна. Ема, стига си ми лаги го. Айде, аз ще склоня. Еми аз ще. То трябва тук да натискам някакъв бел. В смисъл? Да не искам тези табелки там да ги четем. Да, сега къде да ходя. Къде да мина. Вратичка! Да, дет няма нищо вътре. Обаче. Да, не е тук двамата си. Ами я излизай. Това е буклук някакъв. Къде? Чакай колко стана? 59 минути. Още една минута. Дай айпото на сървърите. Да, ти да ми вземат тук профилите. Мама ли се казваш? Крафт 64. Добре бе, ей ви IP-то. Wellcraft, тире. Спокойно, те ще го спрят на пауза. Да. То е за безплатната версия и... Ей, това е тук. Ей, това. Това е за безплатната. drc.ms2.2565. Бум. И е друго, което е за неплатената, защото не давам за платената. Ето и. Всъщност не го давам. Ами нищо, айпото се виждат или нещо. Не се вижда. Ето виж. Лека ме ще ви дам айпото на Team Extreme. Значи play.teamextreme.mc.com. Като и трябва да напишете специално с зелено. Го едисайте си компютъра и готово. Айде.